Ако ви се налага да пътувате в командировка и имате iPhone и таблет с Android, ще трябва всеки път да носите със себе си две отделни зарядни. Защото, както знаем, Apple имат свой собствен Lightning стандарт, при който жака е доста по-различен от масовият micro-USB, който се използва не само за смартфони и таблети, но и при множество други високотехнологични джаджи. Рационално решение на проблема обаче има. И то е 2 в 1 сорт серията мултифункционални кабели на Luxo. Нова за България марка висококачествени луксозни аксесуари за смартфони, която DigitalBG ви представи обзорно неотдавна. Сорт има масивни метални жакове, при които Lightning се откачва по много ефектен начин, който не му позволява да бъде загубен, когато използвате кабела с micro-USB накрайник. Самият кабел също е доста сериозен и предполага безпроблемна дългогодишна експлоатация. Той е направен от дебела гума с правоъгълна форма, която не позволява преплитане и бързо износване. Тестовете ни показват, че след обстойни опити за пречупване и прищипване, цялостта на кабела не се нарушава и не се наблюдават деформации. Целият кабел е дълъг 100 см и ако искате да го сгънете, Luxo са ви улеснили със специален силиконов колан, който е закрепен за кабела. Цветовите разновидности, в които се предлага сорт Series, са общо 3 – червена, бяла и черна, като във всеки един от случаите жаковете са сребристи. Освен че поддържа 2,4 ампера Fast Charging зареждане, 2 в 1 кабелът е MFI сертифициран, абревиатура зад която се крие Made for iPhone, т.е. кабелът е направен специално за смартфоните на Apple и е достатъчно надежден. Това се потвърждава и от факта, че при свързване към тестваният от нас iPhone 7 Plus, на екрана му не се появява съобщение, че използвате неоригинално зарядно. Дали цената на сорт серията на Luxo е толкова висока, колкото и качеството й, можете да разберете след като посетите официалният сайт на марката. Там ще намерите още интересни Lightning кабели и други луксозни аксесуари за iPhone и други топ модели смартфони.